повече от българските оранжери в момента не произвеждат. Ако говорим за ситуация в момента като насъждения, има един-двама големи производители, които ще засадат с декември или ще засадат януари, тъй като имат сключени договори за износ, доставка на продукция в други европейски държави. Останалите колеги изчакват, както знаете, по-топлия период, за да заложат производство. Абсолютно се повтаря сценария от миналата година и пак казвам, ако няма някакво подпомагане, това ще стане трайна тенденция и оранжерийното производство, което е смисъл, на което е да се отглежда целогодишно, просто ще загуби този статут. Ще се концентрират повече производители по едно и също време и накрая ще изгледат по едно и също време с продукция, което всъщност за крайния потребител е добре, тъй като ще бъде на по-достъпна цена. Тук ми направи впечатление в разговорите с министър Вътев, той спомена, че ние не можем да се конкурираме с страни като Гърция и Испания, които като даденост са по-конкурентни, тъй като нямат разходи за отопление. Да, това е така, но в същото време, защо да не подпомогнем българските производители в това отношение и когато продукцията излезе на пазара, крайният потребител да реши дали да избере българската продукция, която може би ще бъде малко по-скъпа от гръцката и от испанската. Така че не смятам, че трябва да видиш ли да се отказваме, тъй като не сме конкурентно на тези държави. Не сме десетки хиляди, както са зърнопроизводителите. Ние сме един малък бранш, но който дава голямо производство на зеленчуци. Така че трябва цялостна поглед върху цялостното производство на оранжерите в България. Не сме, пак казвам, не сме толкова много, но може да се намери решение. Другото, което е много странно, че никъде няма подпомагане на расово производство в България. Оттам се започва производствения процес. За да наследиш едни здрави растения, ти трябва да получиш един качествен и изравнен расът. В момента в България има няколко компании, които произвеждат расът, но те не са конкурентоспособни, нямат тези условия, както примерно гръцките. Голяма част от производителите си доставят расът от Гърция. Защо трябва да доставяме пак отвънка, след като това може да бъдат български компании, които да произвеждат този расът? Тоест, идеята им е да се помисли също върху подпомагане на родните производители на расът за зеленчуци. Ние искаме да се направи една цялостна стратегия за развитие на оранжерийното производство, част от която да бъде и целевото подпомагане на енергоносителите. Другото, което е пазарите, начина на търговия. В момента, знаете, се подготвя такъв закон от страна на Министерството за търговията с земеделска храна. Там също има още какво да се доработи. Така че сме оптимисти в това отношение.